Газове, тежест и подуване след хранене. Направете тези оризови кюфтенца. Днес ще ви покажа една проста рецепта с малко продукти. Оризови кюфтенца с тиквичка. Ще ми трябва една средна тиквичка, 150 грама ориз, едно яйце, малко магданоз, една супена лъжица зехтин и сол. Първо сварявам ориза, след това настъргвам тиквичката, добавям малко сол и оставям за около 10 минути, за да се отцеди водата. След това я изстисквам много добре. Това е много важно, за да не стане сместа прекалено водниста. В купа слагам вече сварения ориз, изстисканата тиквичка, яйцето, ситно нарязания магданоз, една супена лъжица зехтин, щипка сол и разбърквам много добре. С навлажнени ръце оформям малки кюфтенца и ги поставям върху хартия за печене. Пека в аерфрайера на 200 градуса за около 25-30 минути, докато станат златисти. Тази рецепта е подходяща за дни, когато червата са напрегнати и не понасят тежки комбинации. Точно такива прости рецепти за успокояване на червата ще откриете в мини старта. Разгледайте програмата от линка под видеото.